Те принадлежат и са зависими единствено от Бога. Защото Бог е този, който ще показва нуждите. Никой не може от добра, от собствената си воля, да отиде и да започне да се моли за това или за онова. Ходатаите принадлежат, повтарям, на Бога. Те очакват от Него Той да сподели сърцето си с тях. Вие разбирате ли? Знам, че не го разбирате, защото и аз не го разбирам, въпреки че го говоря. Благодаря на Бога, Той изпълни духът ми тези сутрин. С говорене. Наистина. Въпреки че ходатаите отиват пред Бога, те нямат. Те не знаят, те принадлежат на Бога, те са зависими от Него. Само едно, те отиват с вяра и очакват Той, Господаря, да сподели сърцето си, да сподели товара си с тях. Скъпоценни сестри, светии на Бога, трябва да знаем, че Бог има товар. В тази епоха, в това последно време, преди завръщането му, още много хора по лицето на земята не са се прибрали в дома. Те скитат в човешкия живот, лутат се в своите беззакония и не могат да намерят спокойно душата си. Нашия Господ страда, за разлика от нас. Нека да бъдем откровени, че доста са студени сърцата ни към погибащия свят. Толкова сме се вгълбили в нашата егоистична природа. Само гледаме нашите членове на семейство. Ако трябва да сме и по-откровени. И за тях много нямаме дълбока болка. И за нашите ближки. Въпреки, че виждаме, че те погиват, искам да задам въпрос без да ми отговаряте. Само ще го изпратя до вас. Ще го адресирам. Колко от вас агонират и плачат, постят, се молят за близките си, виждайки, че погиват, че не са спасени, за бащите си, за майките си, или за децата си, или за мъжете си, или за сродниците си. Аз ви казвам, в сърцето ви няма това, защото сте убити в егоистичната си природа. Защото обичате най-много себе. И не ви остава време да погледнете извън себе си и да видите, че вашите близки погиват. Колко страдаме за нашите братя, близки или братовчени, като виждаме, че те не са спасени. Ние нямаме сила дори да отидеме да им говорим за благовестието. Ходатаите са други хора. Ходатаите са неуморими, защото черпят сила от източника. Не забравяйте, помнете това. Ходатаите черпят силата си от източника Христос. Те пият от Него. Той споделя с тях товара си и същевременно им дава сила и слага в тях думи. Слага в тях, Той дава от тях от своето сърце. И те започват да се молят с горещо сърце и с сълзи, без да мислят за себе си. На тази земя ние пропуснахме много от времето си, живеейки в нашата егоистична природа. Надявам се никой да не се засегне от това, че наричам всички ни егоисти с ведение. Егоист означава човек, който е изглобен само в себе си, мисли само за себе си, обича себе си, само търси блага и добри неща за себе си. Ние всичките сме такива, включително и аз. Затова нашият Бог тази сутрин идва със своето благоволение и Неговото сърдечно желание да ни изведе, да ни изкара от нашата себична природа, да излеземе, за да можем да станем полезни съдове, да станем съдове на милост и на благоволение. Бог иска да ни изпрати, да отидеме до другите, но не с вяло поведение. Не да отидеме студени и да кажем само защото трябва да кажем. Бог иска да отиде до другите и да им разкажем за силата на благовестието, защото хората се променят чрез благовестието. Нашия живот, моя живот се промени чрез силата на благовестието. Бог използваше жена в миналото преди 20 години. В живота ми и аз повярвах чрез нейните думи и силата на благовестието започна да действа в живота ми до днеска. И тя ще действа до края на живота ми, само защото аз повярвах в благовестието. Аз мисля, че това е за съжаление, което го казвам, но мисля, че отново някои трябва да чуят благовестието, за да си припомнят,
Не можем да живеем така в това последно време, преди идването на Христос, толкова спокойни и свободни, докато около нас хората умират. Затова, скъпи сестри, Бог направи това специално събрание. Затова Бог иска аз и ти да застанеме в прелома, да станеме ходатай, да се изправиме. Ходатайството е най-висшата форма на молитва, защото тя не е свързана с егото ни. Ходатаите губят егото си, докато стават ходатаи. Защото те започват да се молят за другите. Искам да видим няколко точки и приоритети за това какви и как трябва да станем ходатаи.